В Украина живях в Одеската област, Болградски район, село Виноградно е. Работих в детска градина, 14 години проработих в детска градина и започна се войната. И за благополучие на децата ми да получат хубаво образование, решихме да одим в България с дъщеря ми и сега и сина ми, доди и сина ми сега в 25-та година. Четири месеца и половина получих помощ за наем, за комунални услуги ми изплащаха. Работих в пекарна и много тежки ми са условията бяха. В нощна смена работих. Обратих се до специалист, който ми помогна с друга работа и сега си приготвям документите да започна в друга организация да работя. В България се чувствам много свободно, много ми се харесва и занапред искам да остана тук и да живея тук. Много ми харесва като страна и държава.